Добър вечер от Варна и Морското казино. Аз съм Златина Иванова, вие гледате Code Fashion TV. Днес ще се насладим на гала церемонията по избора на най-красивата варненка. Гледайте конкурса Мис Варна. Домакинът тази вечер Мира Матеева, собственик на VIP Fashion Group, организатор и режисьор на фестивал на модата и красотата и Мис Варна. Здравейте, дългоочаквания момент дойде, гала церемонията е тази вечер. Как се чувствате? Здравейте, Code Fashion, радвам се да ви видя на втората заключителна вечер. Чувстваме се прекрасно във Варна, до морето, в очакване да видим коя ще е следващата носителка на титлата Мис Варна. Ще ми разкажете ли как протекоха всички организационни моменти, как беше репетицията, вълнувате ли се за вече свършеният факт? Вълнувам се много, тъй като подготовката ни отне повече от 3 месеца. Повечето зрители знаят, че Мис Варна е не просто обикновен конкурс за красота, а един истински грандиозен спектакъл, който изисква огромни усилия на екип от над 100 професионалиста в различни сфери. Може би около месец и половина 20-те претендентки за титлата бяха подложени на много изтощителни репетиции, фитнес тренировки, грижиха се от нашите партньори от Skin Solution и Biology Research за тяхната визия, кожа, стайлинг. Общо взето всичко това, което предполагам, че тази вечер ще видят, е плод на едни огромни усилия, но вярвам, че си струва. Всяка година знаем, че конкурс има определена тема. Каква е тематиката тази година? Точно така. Тази година темата, която избрахме, е красотата на нациите. Това е един артистичен перформанс, който прелива от турове към танци с балет Art Dance, с който работим от много години, и ще направим нещо изключително. Ще развием темата за България в първи тур, темата за Русия, Бразилия, общо взето различни нации. Ще пресъздадем както визията, така и типичностите на етноса, които носи всяка една нация. Нещо, което в България не е правено до този момент и вярвам, че ще се хареса много на зрителите. Наистина звучи много интересно и пленяващо, а няма как да не отбележи вашия туалет. На кой се доверихте тази вечер? Много благодаря. Тази рокля творихме с една от любимите ми дизайнерки, Мирена Чакърова от Mira Vision. Може би месец и половина. Всичко е ръчна изработка и аз съм много щастлива, че тази година за първи път тя пое предизвикателството да изработи една невероятна колекция за 20-те претендентки в трети тур. Ще бъдат зашеметяващи. Тук е момента да благодаря и да така похваля и другите дизайнери, които работиха и положиха много труд за първи и втори тур. В първи тур роклите са изработени от Весела Василева, модна къща Ведейда, и банските с марка Авангард, обувките на участничките са специално правени по поръчка, за тиарите и още красивите аксесуари се погрижиха от Радапола. Както виждате, това е една плеяда от професионалисти, които се грижат всичко да бъде блестящо и отново да потвърдим това, че Мис Варна е един от най-престижните конкурси за красота в България. Наистина всичко е изпипано до последния детайл и нека да завършим интервюто с едно послание и пожелание от вас към дамата, която след броени минути, по-скоро след няколко часа, тъй като след броени минути започва конкурса, ще бъде носителка на короната Мис Варна. Аз и пожелавам да носи тази титла достойно, защото като човек, който занимава от 16 години с мода, мога да кажа, че за обикновения зрител е едно, но за професионалистите една носителка на титлата трябва да притежава много качества. Да има сценично поведение, да има харизма, да е красива, да е интелигентна, общо взето много в едно. Тоест, онази, която тази вечер спечели короната, определено ще притежава тези качества. Пожелавам ми да съхрани себе си, да не се главозамае и да представи достойно Варна националния конкурс Мис България края на септември месец. Желаем ви всичко да мине безупречно и разбира се много успехи на новата Мис Варна.
Много благодаря. Благодаря и на нашите генерални партньори от Delta Planet Mall, на Община Варна, Фонд Култура, които тази година подкрепят събитията, които правим. За нас е чест. Благодаря на вас, Code Fashion TV, за пореден път за партньорството. Прекрасни сте, обичам ви. Кина Кудева от Кина Кудева ателие. Обичайте косата си, нали така? Да, обичайте косата си е нашият слоган и така възпитаваме нашите клиенти да обичат своите коси, както обичат своята кожа и тяло. Искам да ви кажа, че изглеждате ослепително днес и в прическата, и в избора на рокля. Ще ми разкажете ли повече за себе си и за това какво творите? Вече почти 19 години съм на сцената на българската мода и варненската по-скоро. Творим красоти, прически, работим с най-големите брандове в света, обучаваме нашите екипи, създаваме красота и емоции прекрасни за дамите. Вчера се погрижихте за косите на фестивала на красотата и модата, днес отново направихте и Мира Матеева. Как избирате каква прическа да направите? Вие ли давате съвета или искате човека, когато правите красив, да каже какво точно иска? Винаги се съобразяваме с нашите клиенти, желанията им, но даваме нашите препоръки, като леко насочваме натам, където трябва, тяхните желания, като никога не сме крайни в нашите препоръки, защото клиент трябва да се чувства удобно, комфортно с прическата си, да излъчва красота и комфорт. Дамите трябва винаги да са красиви и да се чувстват така. За есенно-зимния сезон какво бихте препоръчали? Бих препоръчала на моите клиенти първо да обичат косите си. Грижете се за своите коси и не ги тормозете, защото тези, които обичаме и които тормозим, се тръгват от нас. Благодаря ви много, желая ви красива вечер. Благодаря ви и на вас, успех на вашето прекрасно предаване. До мен е един истински ценител на женската красота и не случайно днес и в журито Борислав Сапунджиев Урсула. Благодаря ти, тъй като е твое творение косата и реши да си ме поправиш малко. Да си нагласи как трябва да стои. Много яко, браво. Благодаря ти, как се чувстваш? Усмихнат? Ми усмихнат на море и всички също съм усмихнати някак, като не сме на работа. Кажи ми тази вечер какво искаш да видиш в участничките, с което да те пленят и да гласуваш за някоя от тях? Не знам, аз така за първ път съм на Мис Варна, а като цяло това е такъв дълго сериозен конкурс, даже мисля, че по-сериозно се подготвят и от Мис България. Не знам какво ще видя. Ще видим какво ще видя, не знам. Искам се да видя някакви готини жени. Като Варна е популярна с красивите жени, искам да видя красиви жени. Сигурен съм, че ще има, много. Имаме няколко Мис България от Варна даже, мисля. Така че... Така е, прав си. Може би новата сега ще видим, тая вечер ще изберем. Добре, а какво означава за теб красива жена? Освен външността. Ох, не знам, аз имам много изкривени понятия за красота. За това искам да ми кажеш. Не знам, аз намирам красота във всичко и красотата за мен като цяло е, нали, съвкупност от много, много елементи. Много вярвам, че интелектът личи много и той създава допълнително така, как да кажа, стойност на красотата. Същевременно някакви правилни черти, нали, хубаво да имаш правилни черти, но някак специфичното ми харесва на мен повече. Аз харесвам несъвършенства и не знам, много добре казано. По-специално, моята представа за красотата е много, нали, широкоспектърна. Не би могла да се обвържа с такава, нали, тая конкурсната красота, за която говорим днеска и въобще сме се събрали тука. Но какво да кажа, не знам, харесвам. Бе, красивия човек си е красив човек. Така е, красотата трябва да вдъхновява във всичките и форми, а когато има и интелект, той удохотворява, тогава картинката е пълна. Прозира някак, прозира. Така е. Прозира жестоко. Благодаря ти, Боби, много се радвам, че се видяхме и с нетърпение очаквам да видя победителката тази вечер. И аз така.
Днес за прическите на претендентките в конкурса Мис Варна се грижи екипа на Кристианов Рома. Здравейте, до мен е Светлана Кукенска. Как се чувствате днес? Изморихте ли се вече? Как премина приготовлението? Прекрасно, никаква умора, защото сме след красота, много елегантност, много емоция, така че само приятни и весели преживявания. Момичетата са много различни една от друга. На какво заложихте? Ами на тяхната индивидуалност се подходихме по този начин, нали, за да направим прическите. Всяка с различен стил, ще забележите по-нататък в конкурса, всяка е с различна прическа. Работим 5 фризьора от Кристианов Рома, така че всеки си има своя стил, своята практика, нали, с която работим. Благодаря ви много и ви желаем успех. Виждам, че почти приключвате, вече започвате да се грижите така и за водещи и ви желаем хубава вечер. Аз също благодаря. До мен е един господин от журито, Ардо Ванезов от Reaction. Здравейте, добър вечер. Добър от слънчева Варна, днес малко по-дъждовна, но все толкова красива. Кажете ми, как е настроението ви днес? Ами, принцип приятно, обстановката е много хубава. Мис Варна, както винаги е, очаквам. Била е и очаквам тази вечер да бъде един от така по-добрите конкурси в България. И мисля, че всички ще се забавляваме. Какво ще търсите в участничките като качества? Ами аз по принцип търся доста неща. Принцип трябва да е висока, трябва да е, да разбира се, красива. Според мен е хубаво да знае и друг език, освен и български. Тъй като след това участничките, тази, която ще спечели на Мис Варна, ще отиде на Мис България и след това и ако спечели там, ще трябва да е на международен конкурс. Така че височина е хубаво да има, да говори друг език. Чудесно, наистина хубаво е дамите да покрият тези критерии. Ще ми кажете ли какви са вашите пожелания към организаторите? Днес е гала церемонията, вчера също тук имаше доста голямо събитие, фестивал на модата и красотата. Мира Матеева и VIP Fashion Group са страхотни, работя с тях от дълги години и наистина това събитие винаги така е едно от чаканите за мене и наистина ми е хубаво и приятно като съм тук и знам, че наистина ще бъде на ниво. Желая ви една красива вечер. Благодаря ви. Са три от претендентките за конкурса Мис Варна, Ерика, Алекс и Кристина. Здравейте, дами, красиви бели лебеди. Ще ми разкажете ли повече за себе си, всяка една от вас по-отделно и как се чувствате тази вечер? Чувствам се отлично. Конкурса Мис Варна е престижен, очакване от дълго време. Беше доста изморително, но се надяваме да оправдаем вашите очаквания. Ти, Алекс, вълнуваш ли се? Да, още от сутринта програмата е фул, вълнение от всякъде, напрежение, репетиции и също го очаквам с огромен интерес. И третия бял лебед, Кристина, разкажи ми за себе си. Аз ноември месец завърших рехабилитация към медицински университет с почти пълен отличен успех и се радвам, че тази година успях да се запиша първо към кастинга за Мис Варна, второ и ме одобриха и наистина много се радвам, че съм част от този грандиозен спектакъл, защото чувството е неповторимо. Наистина, така че момичета, призовавам ви, ако се двумите дали следващата година да се запишете, не се двумите, записвайте се. А ще ми кажете ли с какво според вас бихте спечелили журито? С визия, с красота, излъчване също така играе голяма роля и усмивката винаги трябва да е на лицето. Ти репетира ли своето присъствие на сцената? Да, всеки път репетираме абсолютно всички. Смятам, че съм подходяща за Мис Варна, тъй като притежавам интелект, визия и много харизма. Желаем ви да сте все така усмихнати и нямам търпение да ви видя и на сцената. Успех! Благодарим ви много!
говоря с още две красиви варненки и може би една от тях може да бъде и следващата ми изварна. Здравейте, Ралица и Яна. Ще ми кажете ли малко повече за себе си, да започнем с теб? Аз съм Ралица Николова и съм на 21 години. Участвам в конкурса заради много положителни емоции и запознанство с нови хора. А ти? Аз съм Яна Стоянова, на 21 съм. И участвам наистина в Мис Варна, защото е една уникална емоция, която ще остане спомен за цял живот. Успяхте ли да създадете приятелства? Да, разбира се, дори ние двете станахме много близки като приятелки и се надявам след конкурса да си останем така близки. А толкова много красиви момичета на едно място, как успявате да се спогодите? Обхванати сме от абсолютно всякакви емоции, трудно е наистина, но всички положихме ужасно много усилия и за сега нещата вървят чудесно. Да, ми изглеждате прелестно, желая ви късмет. Благодаря ви много. Виктория и Стефани, здравейте, дами! Тази вечер вие се борите за титлата Мис Варна 2021. Кажете ми, как се чувствате? Вълнувате ли се? Ами аз лично се чувствам супер, изключително заредена и нямам никакво търпение да започваме, като виждам как хората идват и ми става едно такова хубавичко. И да, вълнувам се със сигурност. Днес дъжда малко ви изненада, времето се развали, но вече се оправи и сме готови да започнем. Това повлия ли ви? На мен лично това не ми повлия, дори напротив, това ме мотивира още повече. Чудесно! А ти, здравей, ще ми разкажеш ли за себе си малко повече? Здравейте, казвам се Стефани Карова, на 21 години съм и участвам в конкурса Мис Варна, както и моите приятелки тук. И всички се борим за короната, надявам се, че най-доброто ще спечели и всички ще останат доволни в крайна сметка, въпреки всичко. Благодаря ви, дами. Виждам, че сте много усмихнати. Желая ви успех на сцената тази вечер. Благодарим много. Варна за 2021 година е Стефани Карова!
Стефани Карова, вие гледате Cold Fashion TV. До мен е Мис Варна 2021, Стефани Карова, здравей и поздравления! Тази вечер ти бе избрана като най-красивата варненка. Кажи ми как се чувстваш? Благодаря, чувствам се много притеснена, много развълнувана, изключително чест е за мен да нося тази корона на главата си и наистина съм много благодарна на всички, които гласуваха доверието за това да съм тук на тази сцена и с тази корона в момента. Много благодаря на всички. Кажи ми, очакваш ли да чуеш своето име? Винаги ми е било мечта, още от малка се занимавам с мода и вече от доста години съм на сцената и наистина това ми беше мечта и супер много съм щастлива вече, че това е реалност. Много благодаря още веднъж на всички. Знам, че в момента ти е много еуфорично, но можеш ли да ми кажеш кое е първото нещо, което искаш да осъществиш? На първо място искам да си почина, защото беше много, много тежко. Цялата подготовка беше изключително тежка. Искам да си почина и оттам насетне да започна с всички дейности след короната, обратно да се върна към ежедневието и така. Желам ти да избистриш главата си и така много вдъхновяващи идеи да дойдат. Успех от нас! Благодаря ви много! Здравейте, аз съм Яна Стоянова, а вие гледате Cold Fashion TV. До мен е Яна Стоянова, първата подгласничка на Мис Варна. Здравей и поздравления! Кажи ми, след като чу своето име, какви бяха емоциите, които почувства? Здравейте, аз наистина не очаквах и за мен беше голяма изненада. Обзета съм от абсолютно всякакви емоции и съм изключително благодарна на абсолютно всички, на Мира, организаторката, на близките ми, които ме подкрепиха през цялото време. Това е просто... Какво следва от тук нататък за теб? От тук нататък следва едно развитие в тази сфера за мен. Се надяваме, че всичко най-хубаво. Харесва ти да се развиваш в модния бранш? Искаш да продължиш? Разбира се, да. Желам ти успех! Благодаря! Здравейте, аз съм Цвети Георгиева и гледате Cold Fashion TV. До мен е Цвети Георгиева и втора подгласничка на конкурса Мис Варна. Здравей и поздравления, Цвети! Кажи ми, как се чувстваш като лице на българската модна телевизия? Здравейте, благодаря много наистина. Изключително доволна съм, изключително заредена. Напълно като нова се чувствам, страхотно, изключително много ви благодаря за наградата, за лентите, наистина голяма чест е за мен. Щастлива ли си, че участва в конкурса Мис Варна? Напълно не съжалявам за абсолютно нищо, такава емоция, никъде другаде няма къде да се изживее, наистина уникално. Да очакваме ли отново да те виждаме на модните подиуми? Искаш ли да продължиш да се развиваш в това поприще? Разбира се, очаквайте ме, ще, където мога, ще съм. Наистина, благодаря отново. Стискаме ти палци, успех и поздравления от нас. Благодаря много.